Коста, хора, идвайте днеска на стрима след 10, след най-накрая седмица, след миналата седмица малко се реванширам най-накрая да се завърна. Идвайте на стрима, започваме в 7 часа в youtube.com, в youtube.com / Александър Ангелов 921, discord.gg / Lebron 31, в facebook.com / Сашко Ангелов. Линковете долу в описанието, в пинатия коментар, така че идвайте бързо, цъквайте линковете, идвайте веднага и все пак чакам ви с нетърпение да се съберем да играем малко Roblox компанията, да се съберем да цъкаме всички, да играем малко FIFA, Forza, Minecraft и още много други. Така че линковете долу в описанието за канала на приятелите ми, абонирайте се за канала ми, абонирайте се за канала на приятелите ми, почти да съберем няколко абоната, абонирайте се и за канала на брат ми, все пак линковете в описанието, в пинатия коментар. 7 часа, youtube.com / Александър Ангелов 921, Lebron 31, discord.gg, във facebook.com / Сашко Ангелов и така. Линковете долу в описанието, идвайте горе, идвайте на стрима, призовавам Ясен и Ради да гледат това видео, заедно с Алекс и останалите, да гледайте видеото до край, все пак ви правя ви го това видео, идвайте веднага да се събираме да играем Roblox, така че идвайте, цъквайте бързо линка долу в описанието, в пинатия коментар, както казах, 7 часа започваме. Така че идвайте бързо веднага. Ама не като вчера, като нези дни да не идвате на стрим. Призовавам и Ясен и Ради да дойдат и те да гледат, да идват и те да играят заедно, но и братовчеда Сашко и той. Идвайте веднага. Цъквайте бързо линка.